Здравейте, съм Бог 2. Това е Мише БГ. И днес какво ще правим? Ами, мисля да оцеляваме. Ага. И ще оцеляваме. Друго няма какво да правим. Ага. И лошото е, че си спалнах в джунгла. Ами, Да, и само да потвърдя, аз съм Миха БГ. да, тя е Миха БГ, малко се разбазиха. Така. Да. И така. Изчакай да взимаме. нещи. Ще взема джунгла дърво, защото няма да сме в джунгла. За какао. И какао бизнес и ще си направим ферма за какао. Това ще е много хубава идея. Така. Само ти ли ще цепиш? Дай аз малко. Ти цепи другото дърво. Другото дърво, Не другото дърво. събирай колко. Да не е 2-3, като миналия път. Ами, няма да стане та работа. Помниш ли какво засядка направи с дървото? О, Да. щупех само един клон. Ако искате, нали, да видите другия свят, в който сме оцелявали в мамата, не сме правили, напишете в коментарите. Аз ще видя. Така е, 4 тук имате. Само да не стане като миналия път. Ами да няма го правим толкова до голямо тогава. Миналия път също си бяхме отпаднали и се отдалечихме доста. По грешка аз го убих. Да, изненадващо. Стояме зад вратата, аз влизам и... И почнах да го удрям, но Почна. беше на моя етап. Да. И така. Ари, когаш? Сега няма да се бием така, защото аз набиха и сега, защото ти ме душите. Да ти казвам Богов 2. Казвай както си искаш. Добре, нека да не спорим се. Само да кажа, ако намерим село, няма да живеем точно там, ще... Отстрани в селото ще ми използваме. Да. Ще си направим къща. И само да кажа, ако е подземна, ние ще се обзаведем, защото ако знаете миналата къща, ние вчера, нали, да ви кажем, почнахме такова да оцеляваме в един свят. И в тази къща доста се развихме. Направихме много готина ферма, направихме... Подземна ферма по-скоро Да, и направихме. беше много готино, защото не че съм много фен красива, защото не беше много готино. Къщата ни стана много готина, хола беше много готина. Пак намерих такива неща. Кучета ли? Не бе, тия купчета дето в хола бяха. Аз викам... Първото ми убийство в този свят. Второто ще седи. Обрам кожата. Не. Нямам кожа у меня. Колко джунгла дърво си взел? 4. Малко да забравяш, аз ме бе. Ами давай, ти събирай там. Коста, брат. Виж по-малко сте. Предлагам нататък да отидем. Трябва да сме някъде близо до джунглата. Ами да, то близо. Нека миналека. Да се изгубя. Хубаво, че там аз съм много голяма с спомени. Аре, аз тръгвам на нещо. Казах нататък, ама... Аре се. Как кръвче, знаеш ли? Това е остров. Да, това е остров. Не, навън му е. Пак джунгла. Така, да пуснем ли да сме на трудност? Ние искаме нормално, няма да... Ние не сме чойтери като... Ами все пак хората ще искат приключения, такива работи. Да, ама
знаеш, че не сме чак про да набиваме, въпреки че там да си направя камъна меч и да правя неща след това. Ако искаш на трудно, окей. Не сега събирам камък и си правя камък с инструментите си да Ти с каменни. аз там нищо. Там озряло какво виждам. Колко си умен е. Да знаете, ние сме от България. Не, говорим български и не да, защото дидо ги вярвам. Носи... Не си прави в главата, май. Дидо ди от Дания. Той е от Чехия. Не е от Дания. Той е от Дания. Добре, както и да не са спори. Мами пък не се спори. О! Ще би две. В тази джунгла няма ли край, бе? Сега много мразя джунглите. И момичета нямат края, ама... Какво се прави? Истинския живот без момичета не може. Този свят мой без всичко. Да. Да гледах един клип какво ще стане, ако хората изчезнат на Земята. И след доста години, доста хилядолетия дори, Земята ще стане много по-добра, откакто е сега. Забравих как беше... бяловца. Забравих как си казваше канал на това момче, но наистина прави много готини клипове, нали? Не за гейминг, ама наистина прави много готини клипове. Не ми харесва. Забравих как се казва канала. В другия епизод ще го потърся и ще ви кажа как се казва. Наистина. Ние сме с трудност, мога ти кажа. Окей, аз отбивам на малко. И предлагам да ги бягам толкова. Да, аз имам бучета. Заглад. Ари да се заряваме чистата. Там. За кой ще се заряваш, като мой да си по дървото. Човек идват монстъри. Монстър. Няма сега Така. Прави. направи крафтинг тейбъл и дървена клипка. Бързо бе. Не мога да Не искам да ударя. Просто и така натисна, като беше подсъден. Аре, бе, ама въпреки, че нямам да четя. Благодаря. Така. Да не преработваш това дърво. Не, спокойно. Да ти направи клипа. Аз се направих. Окей. От... Копам. Идваш ли да копам? Ти ако искаш, вземи горе кола. Малечето му... Ние като нямаме легла, не знаеш, че ще трябва да спреш... Остава пич. Ще спреш клипа, нали? Защото аз не съм гледат цялата вечер, какво става. Мисля, че не. Виж какви блокчета намери. Де ги взема така нагло. Ако съм си взимал на една глава. Сега ще ти направя това основно вече. Аз пак мога да се направя. Но окей, направи. Пак и аз използвам брадви, защото според мен правят повече демидж от Правят повече демидж, меча. Не знаеш. Ама с меч истинския живот пак мога да убия и с брадва мога да убия. По най-жестокия начин. Аз правя врати тук да ще се запуша. Тук запуши там, къде си. Аз ще направя печка. Аз съм запушен. Това не се чупи с ръка, бе. Много съм зле. Кой искаш? Виж какви блокчета имаш, ще си направим ли те? Кое? Виж какви блокчета има. Гранит. Как ще си направим? Крафти пък. Какво стана? И ще ходиш за дърво. Ами Няма.
Аз у мене имам бе, за какво ще ме караш? Да, ама не е това, нали? Не. Ай напред Чуракова. Кой? Чуракова. Знаеш какво означава Чуракова? Как си пъкна вратата. Така. Нямаш вратата. Отворено ли? Да. На мене ми е наполовина Опа. затворена, а ще ме убише. Наполовина Извинявам се, Ди. наполовина отворена, виж. Да, виж. Ами, я знам. А, така. О, майко. Аз ще пукна от глата е.